na kolesnicite sa veče Gevi, Ceco, Ermina za sinite i Stanilija, Ivan i Tatjana za crvenite. Gotovi li ste? Hajde van, Katanja! 1-0 za sinite. Davajte gaz, jeste! Ceco i Gevi se pobrzi. I dvete plemena sa priprvite kolčita, vzeha ги. Сините преминават първи, както и предишния кръг. Сега да видиме второто колче, взеха го. Но се заклещиха. Объркаха и влязоха в релсите. И червените ги изпреварват в този момент. Червени, трябва да се върнете! Червени! Трябва напълно да си освободите пътя. Ермина започва да хвърля вече, кара първия прът. Давай, стани! Останаха и още две. За малко и втория. Вече Станилия на позицията. Още нагоре, не се притеснявай. Станилия успя тя да вкара единия, но Ермина има два. Станилия отново не успява. И дали това ще бъде втора точка за сините? Ермина. И да, точка за сините. Те повеждат с 2-0. Като минавате покрай, чилето трябва да ги взимаме. Да. Да не се докосна до вас, защото го залюлявате и го забавяте в пътя. Да. Какво да не? Ми да не докосвате това толстик. Абе, дори да го докосваме... Защото отива натам и после... Да, ако отива натам и се закача в... Да. Хора, внимавайте за правилата. Два пъти вече се връщаме заради правилата. Там на второто, къде е взимане, и ние с Геви пак забихме колелото. Е тук точно, където е в момента. И ние забихме, и ние забихме. Е там, точно. Е там, точно. 2-0 е за сините, а сега е време за Мария, Светлю и Иван за червените и Дани, Павел и Снежана за сините. Готови? Е са! Дани и Иван ще играят последната фаза на играта. Светлю и Мария дърпат колесницата. Кой ще бъде пръв тук? Червените изпревариха сините. Мария, натискай! Като че ли Светлю бута сам. Мария се опитва само да не му пречи. Взимат вторите колчета. И двете племена трябва да си освободят пътя тук. Успява да го направят сините, червените. Не могат все още да преминат. Последното колче за сините. И те ще са първи. Дани започва да стрелят. Първи опит. Успешен. Давай, Вале. Иван от червените започва да хвърля. Втори за сините. Успешен на Дани. И да видим сега за малко да влезе и третия прът. Иван все още няма точен изстрел. Това е странно за него. Той се справя много добре в такива изпитания. Сега Дани или Иван. Успя Иван първи, втори за Иван, да видим сега и трети за Иван. Точка за червените, резултатът е 2-1. А горе, опрелик, той е триъгълник въжето, не го пипате повече. Да бе, ти за какво са за кучи там, не знам. Ще го буташ, не беше сигурен. Не трябва, то самото, виж, ей така е, визяжно, така му е горе. Ти виж, че можеш още. Да, разбрах ти, не виждаш. Не, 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 Да, не. Няма да чука точно, браво. Колко бе, не носи са? Бе, не, но добра точка, да. То не е и да бързаш, защото... Не, то тук не е да бързаш. Концентрираш, не е бързане тогава. Браво, супер. Само после в събирането. Трябва да бързаш. Е, да, да. Направо се изненадах как ме дръпна.
на позициите са Благо, Станилия и Татяна за червените и Геви, Дани и Ермина за сините. Готови? Сега Геви е в колесницата. Тя хвърля копие по принцип. Да видим дали ще се справи накрая последната част от играта. Тук кой ще Благо изпута Дани. Влязоха по едно и също време. Блъснаха се двата отбора. Но тук няма ферплей. Това е Survivor. Освобождават сините пътя си. Червените се забавиха. Последното колче за сините. Но сега и за червените. Дим Татяна. Тя се справи. Сините са готови вече. Но и червените. Татяна бърза. Тя е контузена, но не се предава. Геви стреля. Първи опит успешен. Татяна ли Геви? Имаме един за сините. Целта. Парабола. Геви ли Татяна? Татяна не може да хване цаката на хвърлянето. Да видим сега. Геви, тя не може. Тя нас чупи единия прът. Той има още достатъчно до нея. Два пръта са вътре за сините. Още един им остана. Татяна все още няма един точен изстрел. Само един прът. Да, точка за сините. Три пръта за Геви. Нула за Татяна. Резултатът е 3-1 за сините. Само се изправих, протягам се. И защото нямаше никъде крива, ни нищо. Страхотно се страхуваш. Ева, Данка. Браво. Браво на всички. Браво. Нула на но. Парабола, пара не така. Така не мога влезне. Така забиваш, това трябва да направи така и да тръгнеш със и да дърпнеш. По местата са Снежана, Павел и Еди за сините и Тино, Жоро и Мария за червените. Сървайвари готови! Аре, Жоро! Червените са по-бързи, може би тук. Пускаха се, никой не отстъпва. Кой ще даде назад? Едис подскача отгоре. Като същински магарета на мост. Кой ще отстъпи? Червените направиха това сега. Но сега на червените ще бъде много по-трудно да продължат. Голяма предина за сините, а те вече водят с 3-1. Червените нещо не могат да се оправят. Жоро крещи, какво правиш? На Мария. А сините са на последния кол. И пристигат. Едис! Ей, това! Трябва да събереш това, да го сложиш на мястото. Така, Едис. Едис ще започне да хвърля прътове. Да видим сега. Моден дизайнер. Неуспешен опит. И вече Тино е на позицията. Те успяха да се домъкнат до финалната част от играта. И Тино започва да стреля. Едис има вече един. Тино успя от първи опит. Въпреки, че това не е китара или флейта. О, вижте са. Втори успешен опит за Тино. И да! От три опита, три пръта вътре и резултатът е 3-2 за сините. Набирах на пръсти. Знаем. Свърли да сгреши ли някъде? Не, супер. Ясно е, очевидно, че сгреши, защото го загубих точката. Не, не, стигна. Не, той беше 3-3, брат. 3 едно след друго. 3 едно след друго. Прости бъс на лошо. Брат, закучих ми се и ми казаха да отстъпя. Наистина трябваше, аз също го казах. Ама, трябваше отстъпка, защото те
Нашто обаче... баланса. Какво? Загубихме баланса. Ти загуби баланса. Аз съм да, така и тези на колело. Да, еми, ти като оставаш така, аз не те усещах въобще. Аз въобще не те усещам. Като усетите, че ще затънат, просто скачат. Да, бе, знаем. Видяхме. Той Ива, той Ива не вика. И еди подскача в колесницата. Ай, искам пак да върна.